да ще кажа. Това нещо го натоварваме в не в багажника, в почивката това. Как заради това ще се Петя! Оп, оп. Айде, тати и тебе да те хвана в кадър. Ето, бабо! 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 Дайте тук да ви хващам. Петя, Боби! Здравейте! Хай! Криске! Криске! Я не снимай! Аз зумах към Петя. Аз зумах, е така. Да. Много хубави, хванах и вътре. Айде! Сега не знаем кога да влизаме. Да, бе, много ясно за какво си играчки сега. Няма си играем на чикъл. Не да ти хареса. Няма. Хайде! Всички. Горе! От вечерен точно за вас. Ивчо, кажи зеле. Заплата! Сватба! Петя! Ако ми стъпва ръката, чуть ми стъпва ръката. Чакай.
Много не надничай, защото не мога да смеем от теб. Така пречи. Не. Макси. Добре дошли от мен, скъпи младеженци, кумове, родители, скъпи гости. Днес в залата на община Трявна ще се включи гражданския брак между Петя и Ивайло. От документите, които вие предварително предоставяте в община Трявна, се установи, че няма законови пречки за встъпването във вашия граждански брак. Но като длъжностно лице, пред което вие трябва да потвърдите своето желание, също така е пред вашите кумове, вашите родители и вашите гости, ще попитам всеки един по-отделно вас за вашето заветна дума да. Ето защо първо се обръщам към Петя Горянова Борисова. Вие приемате ли за вас законен съпруг Ивайло Живков Великов? Да. И на свой ред, вие, Ивайло Живков Великов, приемате ли за ваша законна съпруга Петя Горянова Борисова? Да. Такова единодушие да следва от тук нататък на вашия общ житейски път. Ще бъда сега, ще ви помоля първо Петя да подпише акта за граждански брак. Настъпи го! Петя, ритни го! Уважаеми младоженци, без да злоупотребяваме с вашето търпение, на вашите кумове, на вашите родители, бихме искали да ви пожелаем няколко неща. Бъдете така свързани, както в момента ръка за ръка от тук нататък във вашия бъдещ житейски път. Подкрепите се един друг. Нека рамо до рамо да стоите винаги така, както стоите днес пред мен. И пожелаваме на вашите родители първо честито за обвиняване на вашите деца. И нека вашата подкрепа да бъде и тяхна подкрепа.
група, подкрепяйте ги във всеки един момент, независимо добър или лош, нека повече да има хубави моменти в техния житейски път. Честито от размяната на вашите кълки, откриване на вашето сватбено вино. Ще помоля кума да подаде вашите кълки, да си ги размените. Да не се сбърква, може. Както тези кълки няма в начало и край, нека така да бъде вашата любов. Сега кумата ще помоля да ви подаде сватбеното вино, да откриете. Нека както е силно вашето сватбено вино, така да бъде силна вашата любов. И сега ще приключим нашата скромна церемония с връчването на удостоверението за граждански брак. Но Ивайло, нека това да не те безпокои, че ще го връчим на твоята съпруга, защото както традицията знае, жените са пазителки на семейните ценности. И сега с просто ще имате възможността, след като отворя вратите, да поздравите новото семейство. Няма, само държиш, как снима вече. Държи се там при мен. Така е. Ами за черпик само. Благодаря. Не знам да започна. Ваши ли? Не. Айде да казвам. Айде минавам в този край. Черпика и моля? Да,
Помагаме, помагаме. Успеем. Днес на нога пътят ми единен. До мен навсякъде ще бъдеш ти. И като сън животът ми ще мине, дано в съня ни пролет да цъфти. Ще бъдат мои твоите зеници, ще бъде твоя моята душа. Ще те закривам аз от зли езици. Ще ме виниш, когато съгреша. Без крясъци и после ще живеем. Бъди добра, когато съм суров. И никога пред нас не ще изтлее светилникът на нашата любов. Остана българска традиция здравец закичен от майчина ръка. Здравец за обич, за здраве, здравец за сила на младото семейство. Сега, скъпи младоженци, отпийте от сватените чаши и нека всички ние тук в тази зала си пожелаем да пребуди любовта ви за един дълъг и щастлив семейен живот на здраве. Българинът е посрещал своите гости с хляб и сол. Така била посрещана и младата снага в дома на своя съпруг. Този стар български обичай е запазен автентичен и до днес, защото българинът винаги е уважавал труда, ценил е хляба си, издигнал го е в култ и може би точно заради това още старите българи са казали, че никой не е по-висок от хлябът ни. Но преди това ще изпълним и още един стар български обичай, а с него ще решим и основният въпрос. Кой ще командва от днес нататък във вашето ново семейство? Сега Майко вземи питката, само питката, точно така. А вие, скъпи младоженци, застанете с гръб един към друг, точно така. Сега, младоженци има голям ръстов превес да се наведе точно така, браво. Така, поемете питката. Целта е кой ще учуми по-голямото парче. Чупете да видим. Кой ще учуми по-голямото парче? Абсолютно равни са. Как не? Абсолютно равни са парчетата. Това искам да ви кажа, че почти никога не се е случвало. Абсолютно равни са ли парчетата, нали? Вие какво смятате? Те какво е голям, по-голямо ли на Иво? Каквото и да е, ние ви пожелаваме, скъпи младоженци, равноправие да има от днес нататък във вашето ново семейство. Сега Майко захрани своите деца. По стар български обичай, най-напред с золъче потопено в сол. За да бъдат заедно, дори в най-трудните и солени моменти на своя живот. И с още едно залъче, потопено в мед, по стар славянски обичай, захрани нашите младоженци. За да бъде сладък животът им, да бъдат трудолюбиви, сплотени, да събират, да умножават, но никога да не делят. И така,
сега на вас, уважаеми младоженци, на вашите родители, кумове и гости, добре дошли! Но преди да ви поканя на официалната маса, искам да направим и още нещо. Сега булката ще ритне менчето, за да видим, да пророкуваме всъщност какво ще бъде първото дете. Вътре има бяло и червено цвете, рита и пета, силно рите. Трябва още един път да ритнеш. Все пак трябва да го обърнем по някакъв начин, за да видим кое цвете ще излезе напред. Браво! Трябва да ви кажа нещо. Цвете не излезе, вътре имаше бяло и червено. Но това имаме още една традиция в това менче, която е, щом се обърне на една страна, близнаци ще са. Близнаци, ами то не излезе цвете, нито бяло излезе, нито червено. Обаче пък се обърна на една страна менчето, близнаци, да са ви живи и здраве. Дай Боже! И вашите родители да помагат. Така. И сега вече заповядайте на официалната маса, ето така заобиколете. Да. Точно така, около платното и заповядайте. За да не се връщате назад, само напред да ви върви по вода. Следващият ни поздрав. Казват хората, че на едно такова сватбено тържество най-важен, естествено след вас, като младоженци, е кумът. Изпълнявали се всички негови желания и може би точно заради това в една стара българска поговорка се казва, че на кум даже вода не се гази. Затова и следващата мелодия ние избрахме специално за теб, куме, и нашата очарователна булка, и за младоженецът и кумата. Мелодията звучи и за всички вас, уважаеми гости. Заповядайте!
отговорът е Петя, вдигате бяла обувка. Ако смятате, че отговорът е Иво, вдигате черна обувка. Ако смятате, че отговорът е и двамата, вдигате двете обувки. Разбрахте се, нали? Целта е да имаме колкото се може повече еднакво на цвят вдигнати обувки. Сега кумовете не случайно ги извиках, защото разбрах, че кума е младоженец с познатите много години. Сега искам внимателно да гледаш какво правят и да слушаш и да ми казваш, ако някъде ще шикалкарят. Ставам, нали? Добре. Значи започваме с първият въпрос. Кой кого хареса първи? Така, има само бяла обувка. Признавам се, че тя те е харесала първо, а пък Иво смята, че и двамата се харесали, това е хубаво. Сега, така ли беше да попитам кума аз как? Така беше. Добре, двамата се харесаха. На втория въпрос няма да знаеш отговора, сигурна съм, но аз все пак ще го задам. Кой кого целуна първи? Няма да знаеш, предполагам. Черна обувка. Но това пак е хубаво, харесваме, да. Определено имате синхрон все пак в цветовете, да. Кой е по-ревнив? Единодушно Петя е по-ревнива. Добре, а кой се сърди повече? Петя е ревнива, Петя се сърди повече, а като се скарате на кого му минава по-бързо? Така си мисля, да. Оставаше да черпате, да. Не минава по-бързо. Кой е по-пестелив? По-пестелив. Това е хубаво. Значи, харесвам, имаше и бяла вдигната обувка. Добре, Петя и бяла обувка имаше вдигната тук. Да, има вдигната двете обувки. Добре. Кое е хубаво, добре. Кой ще печели паричките вкъщи? Кой? Добре, сега малко битовизми, без които няма да можете от днес нататък, за съжаление. Кой ще мие чиниите вкъщи? Каквото ваш как да им пожелая. Има нещо крайно вдигна две обувки, той си мисляше също за мялната машина, сигурна съм, определено, да. Кой ще готви обаче? Там нямаме машини. Кой ще готви? Петя ще готви. Значи да. Трябва да има някакъв баланс, все пак Иво ще изкарва парите, Петя ще готви. Децата кой ще гледа? Децата? Двамата гледа, ще помага. Даже ще попитам и за другото, за памперсите кой ще сменя? Памперсите. Двамата, добре. Виж, Петя вдигна само черна обувка. Петя вдигна само черна обувка. Нещо искате ли да ги попитате? Там приятелите, нещо искате ли да питате? Кой пее по-хубаво? Замислихте се, кой пее по-хубаво? Няма да ви караме сега да показвате. Кой пее по-хубаво? Иво пее, кой танцува по-хубаво? Двамата добре. Тук виждам. Петя добре. Петя и Иво добре. Значи общо взето... Питат вашите приятели. Кой пие повече? След този въпрос, на който вдигнахте 4 обувки. Добре. Кой обича сутрин да се поспива повечко? Иво и Петя обаче. Добре. Да, като дойде бебето, обаче ще видим кой ще се поспива повечко. Така. Нещо друго да ги питаме ли? Кой е по-умен? Не, те и двамата са силни. Няма да ги питаме кой е по-умен, кой е по-красив. Ние виждаме. И двамата са умни, и двамата са красиви, и двамата са интелигентни. Просто са страхотни. Аз ще им задам един последен въпрос, на който много внимавайте как ще ми отговорите и колко обувки ще видя вдигнати. Кой казва по-често обичам те? Аплодисменти! Аплодисменти за нашите младеженци. Сега, обувайте си обувките, защото следва едно мощно горчиво
Обаче след като си обуят обувките, нали? Разменете си ги, да, не е така една бяла, една черна, добре е така. Няма как иначе да стане. И сега не чувам нищо. Горчиво за нашите младеженци. И тази мелодия звучи специално за вас, младеженци, защото сте страхотни, защото сте невероятни, защото ние вече вярваме, че ще бъдете едно страхотно семейство. Че той е чудесен танцор. Така ли е? Така ли е? И сега аплодисменти за това! Аплодисменти!
и 5 момчета. Откъде започваме? От момичетата ли, Петя? Хайде. Призовавам моята компания от Правец. Петя, Ивето, Тега, Боби и Цеци. Чухте ли, момичета? Чухте ли си имената? Че аз не ги запомних, няма как да ги повторя, да. Ама вие се знаете, компанията от Правец, да. 1, 2, 3, 2 липсват. 4 и очакваме петото момиче. Ето така се подреждате, да. Само малко, няма да пиете, ако отговаряте правилно, да. Ивето! Ивете! Хайде, Иве, само теб чакаме. И сега очакваме 5 момчета. Наско Малкия, Камен, Стенли, Емануил, викай го. И четвъртия, петия. Банката, правилно. Наско, идвайте, съпръг. Всеки е за минимум 2. Банка, къде си? И едно учено, нали? Панайот. Айде, сръчим се. Хайде сръчното момчета, заповядайте. Значи, на вас, уважаеми гости, да обясня. Имаме 5 приятелки на булката, 5 приятели на младоженеца. Току-що приятелките на булката казаха, не искаме да пием. Скъпи момичета, искам да ви кажа. 6 са, единия ще налива. Ела, моето момче, ти ще Панайот ще налива, да. И аз сега да видим как ще се справиш, наливаш от този... Можеш го, нали? Добре. Така смятаха и нашите младоженци. Наливаш в тези шотове по-малко, не ги пълни, по-мъничко. Момичета, искам да ви кажа, че това е много слабо алкохолен коктейл. Ама много слабо алкохолен. Плюс това, отказвате, нали? Добре. Ето, момчетата искат силно алкохолен коктейл. По-мъничко, нали? Да, наливаш във всички чаши, да. Не е безалкохолен, леко алкохолен е. Регламентът е следния. Искаме първо да видим вие сега доколко добре познавате нашите младоженци и как ще се справите с въпросите, които ще задам на вас. Тоест, имаме въпроси, които ще задам само към момичетата. Те са свързани с Иво. Хайде сега да видим. Има въпроси, които ще задам към момчетата. Те са свързани с Петя. Нищо. Така. И има въпроси, които са общи за всички. Значи, при грешен отговор пиете. Не е всички. Ще го обясня. Ако е въпросът към момичетата пият. Ако е въпросът към момчетата. Ако е към всички, пият всички. И внимавайте, коктейла не е много, доколкото виждам. Не искам много грешни отговори. Така, ето сега примера, който ще започне. Въпрос към вас, момичета. Иво, аз се завърти тук малко пред тях, завърти се, точно така отгрее. Колко килограма кажи нашият младоженец? И имате 10 секунди, не повече, обаче това пропуснах да кажа. Казвайте колко килограма. Не е вярно. Не. Младоженецът тежи 98 килограма. Пиете. Момичета, пиете, бързо пиете. А ти след това наливаш чашките, да. Хареса ли ви коктейла? Хубав ли е? Страхотен.
Така ли? Не, ще ми дадете. Кажете ми, каква кола харесва нашата булка? Каква кола? Не. Може да казвате и по-много. Няма да подсказвате. Не. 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 Казвайте. Имайте предположения. Може всички да казвате. Не. Вие не. Момичета, вие мълчите. Слушам. Каква кола харесва булката? Не. Сгрешихте. Каква? Не. Булката харесва червена кола. Пиете. Не, ти не пиеш. Ти само наливаш. Ево, къркото момче. После ще ви поръчам един коктейл, да. Ти само наливаш, за съжаление. Момичета, слушайте ме внимателно. На какъв музикален инструмент е свирил младоженецът? На какъв?